7200 оборота, който се върти, под вибрации, как работи и ще ви демонстрираме там на екрана на живо. Този ThinkPad между другото е вързан с дисплея, как работи системата за защита на диска Active Protection System. Тъй като диска се движи с много бързи обороти и вибрации и удари биха могли да го повредят, защото харддисковете на компютрите са доста чувствителни като техника. ThinkPad-ите са снабдени с една иновативна технология, която нарича Active Protection System. Вътре в самия ThinkPad има доста датчици и сензори. Един от тях, или по-скоро няколко от тях отговарят за позицията в пространството, отчитат вибрации и ускорение, като жироскоп. И благодарение на това, системата Active Protection System прави така, че когато компютърът засече вибрации, тя партира главите на диска или ускорение, партира главите на диска, така че от тези вибрации, от този шоков удар, хард диска не се повреди, вашите данни не се повредят. И сега ще демонстрираме на живо. Значи това, което виждате на екрана, е отворен Active Protection System приложението. Когато колегата го разтърси, става интересно. Вместо зелено play бутонче става на пауза. Дай по-смело, колега, по-смело, Жоро. Да. Виждате, даже там се вижда как се такова. Паузата означава, че в момента диска е паркиран и той е защитен. Когато го пуснем, след малко, play иконката се появява и това значи, че с хард диска вече отново влиза и може да четем и да пишем от хард диска. Това са вибрациите. Следващото, което ще направим, следващия крат, който ще направим и ще демонстрираме са удари. Жоро, чакай да махнем кабела и... По-смело, Жоро, по-смело. Прежали ли сме ги тия ThinkPad-и? Прежали ли сме? Да. Ако искате, може да повтаряме, да снимате добре. Я да пробвам аз. Значи, по принцип, тъй като ThinkPad е бизнес компютър, за него е важно, ако нещо го лашнеме на бюрото или падне под някаква форма, той да може да издържи. Тоест, такъв тип удари са напълно нормални за него и той е направен да издържа на такъв тип удари. Както виждате, използваме дъска тук, не за да е по-атрактивно визуално, а защото с тия удари, които правим, ще нараним бюрото, да си ударим ThinkPad-а по масата, този тук. Да прави аз много пъти пред партньори, когато ми обяснявам, че е здрава машина и надежна. Ръбчетата ми вече от 4 години употреба са се пощупили малко от такива удари. Той работи, аз се чувствам изключително уверен, но последния път, като тества беше преди около месец, увредих малко масата, на която бяхме на среща. И надраска се от тия удари и реших, че може би трябва да съм една идея по-внимателен в зависимост от материала. Върху резултата сме донесли и дъска. Да, колко управихме? Удрехме ни по ръбовете, така ли? И работи. Да. След като поставяме, трябва малко време, за да може да разбере, че няма вече никакви движения и съответно диска после продължава на това. Да. Следващото, което ще тестваме, всъщност ние го тестваме. Следващия крат тест, който ще тестваме е изпускане. Изпускане. Това го махаме на диска. Работи компютъра, има батерия. Вчера се притеснявахме, зареждахме и стабилно, да не вземе някой да изгасне липсата на батерия, ние се шащаме и се чудим какво става. Да. Жоро ще изпусне компютъра върху масата. Около 780 км височина. Ако сте готови, спускам с 3, 2, 1. Искате ли да го повторим?
Я да видим дали работи сега. Работи. Джо, аз предлагам да го повторим, ако някой не е снимал добре. Може би толкова да направим една идея по-малко. Да, за снимките. 3, 2, 1. Може ли да го изпуснем с дисплея надолу? Може да. Така. Ясно, това и се разбира. 3, 2, 1. Говори всички. 3, 2, 1. Супер. Следващото, което ще направим е, ще изпуснем този лаптоп на земята. За целта колегите от Made България са ни предоставили една много интересно червено кръгло килимче, което напълно съвпада с нашите корпоративни стандарти. Говори сме всички. Чакай, Жоро. Чакам за момент. Ако някой не се е приготвил да снима, сега е момента. Изпускаме лаптоп от около 1 метър на земята. Надявам всички да бъде вече. 3, 2, 1. Аз си беше сериозно изпускане. Лаптопът се рестартира, защото може да се размести от батерията, може да се стартира след секунди. Лаптопът е напълно функционален. Работи. Може да ми се случи някой от децата да си играе с него, да го остави на земята, вие случайно да влезете в стаята и да го настъпите без Без да искате. без да искате. Хубаво е да не се тежите 150 кг. Да, сега все пак И да не се качват повече от двама души на него. Шегувам се, разбира се. едва ли ще има проблеми, но Това беше и следващия ни тест. без Настъпване. А ако искате това нещо, го повториме да снимате Жоро върху лаптопа, кажете да го повтаряме ли това нещо? правим малко по-бързичко, едва ли си Да. стигнали да ни справя стена. Може да подскочим малко. Един крак ще падне, иначе с най-голямо удоволствие. Така, това беше стъпването. Следва удар с тежести. Приготвили сме 2 тежести, 2 дъмпела от едни гири, които ще изпускаме дъмпел. За да ви уверя, че тия тежести са истински, искам да ви ги раздам, да ги пипнете, да видите, че се тежат и че са истински дъмпели от гири. После едната ще ми трябва. Да. Разгледайте ги, може да ги пуснете назад да ги разгледат колегите. Истински са, истински. Гумените ги криеме в бюрото, не ги даваме да ги пипаме. Да. Джоро ще ви демонстрира изпускане на тежест върху един пат. Начално около 500 грама да се дъмпел, сега едва ли ще изпускаме нещо около половин грама в лаптопа, но ако ви се случи чашата и изпускате или нещо, което е около 200 грама, може спокойно, ако 80 см, изпускате, съответно лаптопът се работи без никакъв проблем. Да. Държа на изпускане от удари, което между другото, това не е точно с дъмпели, но по принцип се случва в офис. Върху моя лаптоп, като го остава върху докинг станцията, много често върху него има разни тетрадки, класиори и неща, от време на време изпуснеш някой от тях да падне върху него. Всъщност, дъмпел е малко пресилена така функция, но все пак лаптопът трябва да издържа и на удари, и на това да има предмети върху него, да падат ако се налага, за да може да бъде наистина да подпомага работа. Така, какво следва нататък? Само следва
Един много интересен тест. Помните ли си рекламата с бабата? Да. Но тази реклама с баба не я показах случайно. От как има тази реклама, ми е мерак да пробвам нещо такова. ThinkPad може да ни бъде полезен и в кухнята, само че по-регулира. Така, това е един ThinkPad, който работи. Преди малко на него тествахме Active Protection системата и така нататък. Това са едни зеленчуци и стиски са, ако някой иска може да види. Това е нож за кълцане, сърдър. Покрай рекламата с бабата ми много искаш да си кажа. Тази пръста. Така. Трябва да внимаваме за пръстите. Може да ги къпваме и на по-надребно, да направим някакъв по-друг тип салата. Горе-долу. И така. Хватаме и тия неща. Морковите също са важен елемент за готвенето. Между другото, като готвя морковите, почти на всеко яден дял не слага моркови. Много се много пъти. Извинявам се за което, много се надявам да сте успяли да снимате. Преди ще работи този лаптоп. Може би Жоро да зъркне този сатъра да не стане. Да се контузиме. Лаптопът работи. И си имаме салата от краставици и моркови. Останал ни един морк. Следващия тест, който ще направим е... Ние в чата дали да не ги дръпнем тия моркови да ви изкупаме. Цялата ще кажа, добре. Ти не си вижда другия. Ако искате да ви дадем да снимате дъска за салата по ThinkPad рецепт. Да. Сега ще правим един друг тест, който също е доста интересен. Би ги посъветвал да го снимате, защото е атрактивен. Това е теста с пясък. Жоро, не бързай само да обясним преди. Да го махнем това прозорче. Всъщност, да. Това е теста с пясък. За да е по-атрактивен тест, сме купили пясък, който е червен. Разбира се. Чисто за визуална атрактивност. Ще посипеме лаптопа с пясък. За да се уверите, че ако случайно работите на плажа или сте на сафари в пустинята и трябва да изпратите много важен имейл от вашия началник или някой подчинен, няма проблеми това да го направите, не трябва да се притеснявате от пясъка. Ще ви го демонстрираме. Жоро ще изсипе бая пясък върху клавиатурата. 3-2-1, али? Значи ще направим 3-2-1 и второто нещо е, ще кажем, Жоро ще се постарая да го сипва много бавно, така че да имате повече визуален материал. Имаме ли готовност за снимки? Готови ли сте? Готови. Бавно, Жоро, бавно. Ефектно, а? Голям плаж ще направя този ThinkPad вече. Кажем да забавим на плажа, скрил се. Мисля, че толкова е достатъчно, това ще може да се при цялото. Ще пада от страни. Нещо скринсейвър с рибки, ала, няма ли? Не, Нещо скринсейвър с рибки е на твоите, ала. няма ли. Да. Следващия елемент от теста е изключително важен. Жоро ще направи това, което по принцип не е най-доброто да правите. Ще оттъпци от пясъка да влезе добре за клавишата. Да стане по-красив визуално.
Хори го да сте повидат клавишите, да, настрани, да изпада. Да изпада. Целият път е страни. Добре ли сме го отъпкали? Я да видиме. Искам някой да дойде да пипне, защото под бутоните има достатъчно количество пясък и те не могат да се натискат. Елате и пипнете на живо. Бутоните са пълни отдолу с пясък. Натискат ли си? Не. Елате, пипнете. Наистина, бутоните на клавиатурата не се натискат в момента, защото хубаво може да се падне. С пясъка. Знам, че трябва да бъде по-голям шрифт. Ето виждате, че клавиатурата работи. Повече копчета не натискам. Това е върховният тест за пясък. Жоро, може да натискаш малко клавиши, да се вижда на екрана, че пишеш. Някакъв чак сега ще се натисне малко трудно, това ще има пясък по-добре. По-добре. Малко по-старателно ще изтупа просто. Да. Това е вариантът, в който сме се оставили лаптопа на плажа, влезли сме, духнува вятър, дошъл след това малки дечица се тропкали отгоре, да не са си играли, но не са го намерили, не са го трябвали. Ние се връщаме след това, махаме, откриваме скровищата отдолу, да работи, може да си го скърнем, да си готвим отново и се режем салатите. И така ще ги тестваме. За вечера, да я волята. Да. Какво следва? След това, я да видим след пясъка. Надявам се да ви е харесало. Да. След пясъка идва замразяването. Понеже замразяването е една идея по-бавен процес. Взехме един фризер, който е тук зад мене. Истински фризер. И от нощи фризера работи. Сутринта сложихме един лаптоп вътре, за да тестваме. ThinkPad е проектиран да издържа на работа при минус 20 градуса температура. Минус 20 градуса температура. Теста, който се прави е 72 часа на минус 20 градуса. Лаптопа сме го сложили вътре. Сега ще го изкараме. Ако искате, снимайте. Много трудно се отваря. Много трудно се отваря това нещо. Може да го снимате вътре. Истински лаптоп е, истински ThinkPad в фризър. Не е хладилник, а е фризърче. Хладилник е много топла температура. Така. След което аз ще го извадя и ще ви го дам да го пипнете дали е студен. Вижда се още скреш леко по него. Студен е. Студен е. Тук се образува скреш много време. Трябва да видим. Да. Това е ThinkPad замразен. Да. Дайте да го дадем и на другите места. Ако иска някой да дойде да пипне, наистина е студен лаптопа. Бензин. Да, и пред нормален шок поправи. Мана има скреши по дисплея. Да. Това ми напомня за ситуация, в която зимно време, минус 20 навънка, забравям се лаптопа на столата, казвам, това ще го свърша утре сутринта. И утре сутринта отиваш, отваряш и чакаш 3 часа да се вързи компютъра. Респект. И това отваряш и работиш. И с това наближаваме и своя край. Обърни внимание, че този тест не се прави към военния тест не е много да кажа, че всъщност стандарта на Американската агенция за покупка за армията на техника не включва да се извади компютъра от минус 20 и да се включи да работи.
Тоест, те го карат на минус 20, след това го вият от рушите и го връщат в нормална температура. След това и тогава го включват да работи, като ни видях малко повече. Така, следващия текст ще бъде следния линия. Деветия текст ще залеем клавиатурата на този ThinkPad 545 с вода. Изработили сме за целта специална ваничка, така че да се виждат нещата. Така. Няколко неща да ви кажа предварително, отгоре тук където е много бавничко, да се снима повечко. Няколко неща предварително. Да. Без май. Готови ли сте за снимки? Да, това може да снимате видео на нея. Ако децата са го забравили на плажа и някой е си изплискал и кофичката с пясъка и водата върху него, въртиване. И се отича. Ако някой иска да пикне клавиатурата, сега е момента. Дай да му сипнем още малко вода. Той жаден ми се струва това лапка. Жаден бе, той час вина на тая слуша тук. Самата ли не беше... Гледа там жало басата с бара. Моля? Ще изипаме още? Тая вода стана на балончета, не знам това вода ни вода. Мисля, че няма по-повече да покажа. Ако някой иска да пипне клавиатурата, докато още има вода върху нея, да заповяда веднага, че ще се отече след малко. Може да си работи под дъжда. По отношението на заливането, само искам да отворя една скоба. За мен всичко това, което показваме, е доста атрактивно. Пак реферирам към това, не е най-добрият вариант да си заливате лаптопа, защото все пак някаква вода може да влезе отстрани или от някъде и да повреди нещо, в зависимост от самото разливане. И други елемент, ако се залива с кафета, захари и разни други субстанции, които след изсъхването оставят твърдо вещество, например, е възможно да се наложи след това да ви се смени клавиатурата, за да може да работи. Но всъщност инцидентно разливане върху ThinkPad не е проблем за него, вашите данни ще останат защитени. Искрено се надявам, че ви е харесало и сега ще минем към заключителната част. Ще дам